的躲。Тъто е скално-култов комплекс, наричан от местното население Каябаша, в превод от турски език – каменна глава. Тъто е праисторическо култово място, на чиято територия е разположен един от най-озадачаващите мегалитни паметници на територията на България. Саркофаг с форма на пресечена пирамида, който няма аналог сред множеството мегалитни паметници, регистрирани от археолозите на територията на България и по света. Това е най-добре запазеният храмов комплекс, изсечен в монолитен къс скала. Комплексът датира от края на 5 и началото на 4 век преди Христа, за което свидетелстват намерените фрагменти от глинени съдове в района. Скалната пирамида и гробниците около нея са оформени през 18 и 11 век преди Христа, когато светилището преживява своя първи и голям разцвет. Наоколо е оформен кръг от глинени алтари, стотици култови предмети, глинени човешки идоли, модели на съдове, предмети от бронз, изображения на Бога Слънце. През 1980 година професор Иван Венедиков изказва хипотезата, че хълмът край село Тъту е служил като светилище, посветено на Орфей. Но на този етап от проучването на археологическия обект, тази хипотеза не може да бъде доказана. За да идентифицира обекта като култово място, посветено на Орфей, професор Венедиков цитира няколко антични извори за древната история. Според Канон и Павзании, тленните останки на легендарния тракийски жрец Орфей били сложени в урна и положени върху скала. Замисълът бил и след смъртта му той да остане посредник между боговете и хората. Костите едновременно трябвало да бъдат скрити от слънцето, но и най-близо до него. Това е идеята за антроподемона или полубога, царя, който след смъртта си постепенно се превръща в божество. Според професор Венедиков, на хълма на Татул е извършен погребален обред, който е съвсем различен от познатите погребални практики на древните траки, при които се наблюдава заравяне на мъртвите владетели под могилни насипи.